Здравейте, аз съм Ивка и днес е края ми и си сбирах скима с ето този скин. Нека пускаме и тук сме с Кико. Ще правим такова. Съдва на игри ще мисля, че ще стане хубаво. Но Кико ми е повече, защото той знае повече е виждал от мене футболни игрища и ще стане със сигурност. Миналият път беше на гости и донеси таблета, когато довършвахме арената. Тук сме пред арената на Овеню. Спавна е друг. Не, дигри са. Трябва да учиш при дървета. Сега, чакай. Давай, търси. Само да ми покажа, да Кико ще го справя да паза докато. Аз му го покажа. Аз ще си взема брой. Чай. И тук сме, Кико си набери, но спалта е друг. Не знам дали вие ще го наберете. Е, защо това ти трябва? Не го слагай. Да. Ти тари си от. Ча, ела тук да доръчваме. Чуваме, ето е плод. Трябва да стигнем някъде до... Зими си дърво. Дърво си го имам. Али бе. Ай, че си сме Свети Валентин. А, не, аз съм... До спални ми ще речи да е по-забавно. Не бе, не ги спавай бе. Ти ли знаеш дори кои са яйцата? Знам кое е яйцето на менеджер. Не го спавай, моля ти се. Убий ги. Ти сложи ли си броня? Идвай тук да видиш... Да не кажеш повече... Къде имаш зомби, бе? Махай сама! В улица, бе! Остиги, после ще ги биби, ела при мен, защото... Ти са нахални все пак. Ям... Ето те, знае, че те напусна. Така. Така. Ти ли не си ли сложил броня? И аз не му си. Аз ще си я махна. Аз всичко ще се махна. Аз си махнах бронята. Аз всичко ще се махна до едно. Така. И сега. Абе, трябва ти само дърво. Е, такова дърво, където аз мога да правя сега. Искаш ли първо да разгледаш арената? Не. Ела да я разгледаш, бе. Да я видиш твой човек. Оп, чакай, ще си прибера. Понека ти биш... Да, чакай. Ето като дърветата. Що ми искаш да я разгледам? Разгледай я, балко. Аз се търкарам, просто искам си оставя нещата. Сега ще се приберем. Кво е това черното, брат? Искаш така, само да се... Аз ще се прибера бронята. Ей, това че е бък, това е бък. Не го прилей, той е бък. Той че е бък. Кабълстон служи там, бе. Кабълстон. Добре. Ще го справя за пауза и... Ще го справя за пауза за последващо. И сега правим. Ето тук. Сега ще кажем. Ай, ще го щупим. Искам да направиш място за врата. Чакай, аз ще го вземам. Врата. Сега вратата. Че е метална. Абе, лети. Сега ще сложиш ли ръчка? Метална ли ще се връчите? Давай, сложи ръчка. Аз ще сложа. Не, ти сложи ръчката, къде ти сложиш? Да, ръчката. Сложи я горе или къде ти да я сложиш? Ама и вънката и отвътре да има ръчка, защото да се затваря. Е, отвори с ръчката, бе. Дали знаеш, че тук... Да, знам. Чакай, трябва да го разчистим. Дали да сложим пак ръчка, няма да стане тук вече. Защото... То не е близко. Служи пръчка! Айде, брат!
Абе, брат. Абе, брат. Сега правим и така. Ще го спра пак да пазе, защото да видите голяма постройка. И го пуснах, ба, никакво обидати не са видали, няколко секунди би нака нарочно. Пак ще го... Е, не. Сега да видя една обидат. Знам, правих, нали? Не, бе, супер е, супер е. Супер, сега продължи така. Чакай да затворим ръката. Така както го направих ли? Да, както го направи. Чай, не, къв съм купак. И сега ще го пусна на паза. Докато да направим гляб. И пускаме. Ела отвътре, ела отвътре. Ето така. Чакай да вляза. Ама то ти си го започил. Трябва да влизам тук. Слагай турчове! Е, защо тук не се сложил? Защо тук не се сложил такова? И как има ти къща без... Това не е къща. Кико, защо тук не се сложил ръчка? Това е Защо тук ти си сложил Кико ръчка, бе? Служи. И отвътре сложи ръчка, защото как ще влизат? И как ще я затварят? Що няма да стане, брат? Виж. Абе, брат, сложи малко стълби. Уф, ти, тате, бе, как? Кико, пази се от там. Искам да влезеш вътре, да сложиш ръчка, да сложиш ръчка и тук. Сложи парапет стълби. Е, защо? Как така? Отвътре няма да стане. Ама сега тук... Виж, аз отвътре го правя. Ама сложи е тук торча. Сложи го по-надолу торча. Не, отвънка ви, да! Сложи го отвънка. Виж, ела тук. Ела. Виж, натискам го и нищо не става. Натискай го, виж. Тогава сложи от идея. От идея. Кой затвори сега? Плочките, където тетеде. Хелпи! От плочките. От какви плочки? От едния плочки, сега ще покажа. Само да покажа да ме попам. Тук от печера си ли гледал? Ето тези. И ги слага ето тук. И сега виж как се отваря автоматично. Още едно гамо. Защото милион хора, които искат да гледат. Знаеш какво друга идея съм? Добре, ще го пусна пак да пас. От тази врата. И вече започваме трибуната, както виждате. Тук ще влизат също с футболистите. Те, които ще играят. Сега ще ви обясня правилата. Дай ми една бяла топка. Подавате се, се едно, че се я хвалите. Ете, ти се едно, че хвалям пред пет. Ето, това е торче да прибавя. Видяхте ли? И ти ще я подавате, ама трябва силно да е такова, че... Трябва бър... И тук ще го запушате. Ама сложи и тук, че трябва да сложим и тук. Чекаме. Няма да слагаме се пак. Направо, той. Къде го е? Къде си? Че къде си? От другата ли страна? Да. О, да, супер си го правил. Суперски. А, що тук тази страна ще има два педите. Защото го направихме тук в хода много малки. Все пак ти бой няма да го прави на истинска, пак това ще е трудно. За ние да сме истински майстори. Аз сме фалшиви. Само гадното е да лечо тук. Ама вижте как... А, брат, добре съм направил, че... Тук трябваше да оставя мъгъл. Къде бе? Не слагай гъл, защото ще да не излязат. Ама да, иначе ще е супер. Така... Трибуната ще е супер. Оп, още друг чор. Човек, виж ме! Човек, виж ме! Гледай ме! Аз съм съджа! През един ред! И слагай торчовете. Чули? През един ред. Да, през един ред ги слагай. През един ред. Те ще става ли да влизат? Тук влизат. Кика. Без диска.
Така, влизате. Тези върчи ги пускаме. О, не. О, не. Кои върчи, бе? Към металнич? Да. За жалост, тук. Торчове още ще не трябват ли? Тук ще трябва. Торчове ще не трябва, да, много. Защото, знаеш, като гледаш, ще правим и трибуната. Мое... Слязал то в реката, брат. Моля? Защо си влязал то в реката? Това е крипа! А, да, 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 да. Аз събрах, че си такъв... Но там то... Тихо, Кико, какво си пообестял? Ти ще го пусна на паза, взе пак. Знаеш, къде че... И здравейте, аз съм Ивко и се връщаме там. И пак показвам, здравейте. Ей, момчета! Изненада! Това ли ще е изненада? Стима бе в момента си. Се очупиш това. Кое бе? Не, защо да направим стълб и как ще идват футболистите? Ами футболистите идват тук бе. Виж, тук е вратата за един отбор, да се разбират кой как ще играе, което е малко странно. А! Феновете, всичките, ето тук си качате на тавана дори. Вижте, до тавана ще се качате. Няма да бе изплащате. А, така добре ли е, Ивко? Как бе, чакай, че аз правя трибуната. Я да се погребяха, никъде съм. Вижте, е тук, ще се разбират те, които ще участват. Трябва само да се запишете. Тук ще се разбират планове. Ето една камена плочка и от другата страна още една. Браво! Ей, те искам. На всички ли са? Само на тази ли? Тук служи, бе. Чакай малко. Ето тук е... Тук няма път, брат. Еми, служи. Чупи! И падаш. После ще ти опитай се да направиш, а ще направи трибуната. Направи път ли? Добре. Път да не е път, а да направиш... Момчета, изненада! Каква беше тази изненада? Пак е същата и ще го пусна пак да пауза, съжалявам, но... Така и няколко минути след една минута да го пускам. И виждате как се развиват нещата тук. Виждате, през един лед слагаме торчове. През един лед. Ама тук пак ще сядате си пак. Няма да го паря, както казах. А, не, не. Няма да го парят. Бе, какво да сложим тук? Е, къде? Тук трябва да го запушим. Искам да го запушиш, защото тук... Тук няма да отиват ей-тей. Ей-тей. Защото и тук ще сядате ей-тей. Ама е тук човек, да не виждам. Защото имам идея тук да са в дупки и да влизат. От дупки да влизат. Това беше последната паза, но тая не е. Трябва да го пуска да паза. Както виждате, добре се разбива клипът. Добре ще ли видите... така, Ивко? Кое? Така. Не, трябва да има в двойна дупка. В двойна. Двойна, я. Двойна дупка, значи така. Да... Шупената. Не, да, е така. Е, точно е така. Е, така, ама и го запуши, е тук да ли излиза, да ли падат феновете. А, клипа стана на 14-та. И това беше, надявам се, да го харесва и чао.